OG vs Team Aurora. Всичко върви по план, момчета и момичета. Не знаете, първата игра, тя е за загрявка. Пускаме я ей така просто да... да мине, да се разсънат момчета, да осъзнаят, че абе, ние трябва да бием, трябва да ни победи. И така, та, както вече констатирахме, OG, ако вземат тази победа, директно се закотвят за момента на трето място. Защото другите отбори са статс 2-3, OG за сега са 2-2, ако бият, стават 3-2. Съответно, директно изкачат. С плюс една победа. Ако обаче загубят, имат, мисля, че 5 отбора или нещо такова с еднакъв статс, с 2-3 статс. И това ще е много, много тежко. Да, така, OG Radiant, Team Aurora Dire. Започваме с First Pick и Ban Priority отново за OG. First Ban на TB-то. Окей. Гледам, че банаха и Кентавър, Аурора пак стандартното за секънд пик отбора, Чен, Тимбърсо, тук най-вероятно пак Драгонайт баннат. Въпреки, че по-скоро може би OG да го баннат от Драгонайт. Какво значи 5 с OG? А, да, отборите, чакай, че се отплеснах. Така, банаха Батрайдър. Да, ето естествено, че и Худоинка на Ари ще бъде баннат. Което означава, че Ари пак ще трябва да играе нещо различно. Поне стискайте палци, това да е тайни. И другото, лайфстилъра, като го видя без деймидж, направо не знам какво ми става. Дали, Радианса не беше идеално лош тук, така че First Pick Mars. Пичуе, той Марс вече почва да ми писва да го гледам от Уиспър, понеже той едва ли не може да бие с Тео Марс, и стига бе. Малко като Магнуса му, дето не мога да бият. Нали, то е ясно, че Blink и БКБ, това са ти едва ли не задължителните айтеми, ама... Та, отново правим убийст, предполагам, че пак за джабс. Е, не, то тук е малко, от малко и до към драфта, ама като вземеш First Pick Марса и... толкова не го вземеш, после става тегъл, така че... 10 секунди left. Well, 8 now. 5 секунди. Radiant gets to ban. Опа, Свена и него го няма. Добре. Това значи, че бъде, може би, Faceless Void за 23 Savage. Колвам ви го от сега. Faceless Void, 23 Garbage. Incoming. Да, ама само, че това мисля, че пак ще бъде Primal Beast Offlane за Jabs. Съответно, понеже Aurora пак имат last pick, пак ще оставят най-вероятно мидлейнър за Лорено в този last pick, така че... Според мен това им е плана, реално. 10 секунди. 5 секунди. И Crystal Maiden, че баннаха отново. Ми, горе-долу да. Горе-долу да. И са от... Не знам какво ви кажа, ама тия лайфстилърчета, дето ми ги играят с тоя билд. Веднешто, аз също преди не съм чак толкова голям фен на лайфстилъра с Радианс. Мисля, къде избяга билда с... веднага, нали, след това. След Тармлета да му вземеш едно дезолаторче, Саут Кюриш, че да им отвориш главата. Някакви такива работи.
Аурора влизат с Шарал Димън. Добре. Развин се дава пик на OG. Да видим какво ще измислят. Тук според мен сигурно ще скачат за четворката вече. Може би. Какво кери ще сложат да играят срещу Prime Beast? Опа! Тайни и Мирана. И двата героя са взаимно флексабъл. Защото вече гледахме божимана Мирана Мидо. Мале това как носи. Мале това как носи. Това как носи. Също това може да е Мирана за Себ. Може да е Тайни за BZM. Не се знае още. Алкимист. Алкимист за 23 Savage Boys. С какво ще го бие той алкимист? Добра, взимат отново Рубика Аурора. Ха, тук стана с пари, пичове. Та игра ще е на смърт, защото Аурора иска да вземат двете точки по най-бързия начин и да си лягаме. А пък ние от чата искаме да стигнем до 3 игри, съответно OG да могат да спечелят. Но с то алкимист малко кринджва ми, шансовете по-скоро май намаляват, така че не знам доколко е възможно да ги видим тия три игри. Наистина всичко може да приключи още тука. Така както гледам, две мелета линия, Марс и Тайни по-скоро го виждам аз. По принцип да, трол, ама виж какво става тука. Ако пикна трол, ти имаш Primal Beast, ти не дай гледа кери срещу кери. Имаш Primal Beast с Pulverize, това минава през БКБ-то. Като вече свърши БКБ-то, имат Charal Demon, който с Disruption-а. Мога да кайтна трола прекалено изи. Взеха Морф за Тимадо. И отново минаваме на последните два бана и за двата отбора. Но все пак имаш и отбор. Бе, ти имаш отбор, ама не знам отбора ти какво ще направи, когато правим убийство си пусне БКБ-то. В смисъл, отбора ти да не са капитан планета. Али? Или да сформират екзодия. Добре, баннаха Лината. Реално Лината тук е мръсният топ. Морфа изглежда доста силен. Ми да ти кажа, съгласен съм. Алкимистът... 10 секунди. Хм... 5 секунди. Бе, каквото и си говорим, алкимистът ще фарми доста, ама... Ти смяташ, че пък и лешрак са страшни? Ми... Какво да ти кажа сега за лешрака? Тук в тази игра специално не мисля, че лешрака май ще бъде... чак мръсния топ, ама окей. ПК по-може да се съглася, ама... Alright, Dire gets the ban. Да видим. Баннаха Феникс. Те, между другото, Аурора си мислят, че OG ще правят някакво комбо, а пък OG от някакво комбо не са правили от поне 4 пача насам, така че... Не знам как ги смятат тия работи. Бамват Елдар Тайтън. Да, явно очакват Божимана да е или Тайни, или Мирана. И тук е по-скоро бамват петички за Себ. Е, тук вече на едно лайнче аз бих се израдвал, наистина. Тук бих се израдвал прекалено много на едно лайнче. За OG. Да видим, да. Да видим наистина.
Много се бават с тия бонове. OG имат цяла минута, но да не забравяме, че имат и пик след това. То по-скоро те да не забравят, че имат и пик след това. И ще е хубаво да имат малко повече резерв тайм. Да, сега между другото, ако скочат с някаква енигма направо, поне ще знаем, че си лягаме по-рано. Това вече ако е енигма, направо закривай. Направо закривай. Баннаха Панго? Тук не. Що го баннаха това Панго? И реално, защото им трябва мидлейнер и last pick инвокър. Ох, защо е, боже мане? Защо е, човек? Искам да си лягам. Падайте 2-0 и да се приключва. Наши ми пиква last pick инвокър и защо? Толкова ли му се бие? И сега видим Лоренов, кой ще играем и да... Кво има? Има Ember. Има Storm, евентуално. Наистина не вярвам да вземат пък. Аз не мисля, че се вземат пък. Защото вие си мислите, а те нямат никакъв кетч, ама наистина. Тук сега ви казвам, че някой директно ще билдва Орхид. И това някой най-вероятно божимана, че има Орхид. Нищо чудно, Уиспър и той да вкара някакъв Орхид директно на Марса. Да си знаят. Кейв Джонсон хир. И така. Адмирал Кунка. Кунка. Що не пикнете Кунка, олигофрени? Добър вечер или по-скоро добро утро? Ми аз не знам, брат. Смисъл то вече... Вече не знам на кои хора съм. Трети-четвърти ден. Та... Сега с тая Кунка... Наистина му отваря главата. Да, Джабс пак е офлейн, окей. Не знам какво ви кажа. Нали след пика на инволкъра, викам о. Тук, че я носи на гръб. Ама... След пика на кунката вече стана сериозно. Защото този Tidebringer просто не се издържа. Да видим Морфлинга как ще се представи, това е много важно. Двата сапорта на OG тук трябва да са безупречни. Реално да, миналата имаше доста миснати копия, това беше малко шокиращо дори и за мен. Лоренов, previous match, 17-0-10 кунка, окей. Не беше бан на Тембара. Айде да видим, Тимодо може ли да носи? Реално показа доста добър морфинг тия дни. Да, че има добри игри на Марса, има. Ама... То вижте сега, не че прави слаб Марс или нещо подобно.
Просто с миналия пик няма какво да стане. Просто някак, той си върши работа. Влиза, нали, бие си арената, и то доста хубава арена. Вкарва там спирче, ребюкче, нещо друго. Просто демиджа не стига. Наистина демиджа не стига. Нормално е срещу тия герой да си вземеш бъкъба на този герой. Защото ти си ютилити, направо влизаш, пускаш си всичко и се надяваш твоите да направят нещо. А кой ще го направи това нещо, така и не разбрах. От кой се очакваше? От Уиндката петица ли? От Гримстролка четворка ли? От Мираната, която за 18-та поредна игра с Айп си дига левел едно лип и все пак ще даде фърстблъда. Не, маняк. Няма какво да стане. Няма какво да стане. Ей, това е. Дигаш си липа да дожнеш фърстблъда. И все пак умираш на First Blood. И сега отиеш на линията и нямаш никакви чарджа, нали, праж. Нито от... Оф. Да, SD-то не е много приятно. Иначе... Аурора, дай сега ще изчака тука. Естествено, че Тимадо е умен. И няма да се пусне на линията, защото иначе умира. Е тук обаче про да... Да, ето го Оли. Да, тръгва след него. Не, тук... Тие, какво правят? Ало, какво правят? Какво правят? Я се успокоите малко. Веднага му се връчват тройка кебабчета такова. Тройка тангота на този морфинг. Естествено, че няма стои Under Tower. Сега ще регенне по най-бързия начин. Оп и я! Айде, let's go. Let's go. Сега пак не разочарова наистина. Така че, let's go. Let's go да видим как ще се развият сега сайдлейновете, защото за мидлейна, нали, въпреки че Божмана и Инволкър играе срещу Кумка и това е супер неприятен матчъп. Аз не знам наистина, OG ли си искат примерно да са first pick или нещо такова, то тук малко вече, който има first pick, взима офлейнера, нали, при повечето отбори. Обаче, last pick-а е случая, много обичат да контрят Божимана. Ако има травен матчъп, не мисля, че някой ще надиграе Божимана. Нали, сега казвате тук, че го прехвалвам. Може и да е така. Определено не бих казал, че е чак топ пик формата си. Определено си личи, че тия загуби са му се отразили. И има още какво да покаже. Много има какво да покаже според мене. И затова се надявам да стигнат колкото се може по-далече на тая Dream Лига, да видят, че могат. И просто да практисват още по-усърдно. Да запазят тима този състав. И да търсят импровмент. А не... Ростъра да се сменя на всеки две седмици. Добре, няма да лъжа, бих тикнал Сева, наистина. Тая петица ми е нула импакт, няма какво да се лъжа. Абсолютен нула импакт. Ама нула импакт. Е, нормално. Божимана отвратително нагъл индивид. Все едно е във врата, те му дават да си опита от Суджука, той вече е взел под ковата, нали? Опи, я? Ето сега Торентът, добре го изигра тук Лоренов. Не, аз съм с две ръце да запазя Тимадо и поред причини. Защото имаше слух, че... искат да сайнват 23 Savage. За мен 23 Savage е абсолютен руинър. Ама абсолютен руинър. И не мисля, че е добро попълнение в състава на OG. Тимадо може да не е S tier carry. Може да не е наистина Ultra Turbo tier 1 carry. Ама пича се старае. До момента нямам някакъв спомен за
за явно изявени руини или нещо, или нещо такова. Е, може би някой друг билд да е понасрал, ама да. Харесва ми, че Пич се старае, че го приема отговорно това, въпреки че все още се води стендин и така. Мисля, то това е доста важно, да е. Може си, да не си най-добри, ама ако се отнасяш с такава сериозност, що да не станеш. А пък не смятам, че 23 Savage, да, пиче фарми. Някакво да се лъжим. Фарми много. И той е като артизи. Фармебата им е в кръвта. Обаче... И двамата са ми бруталните руинари. Не веднъж са руинвали игра. И нито ще им е последна, нито нищо. Така че... Интересно обаче. Значи Божемана е с 21 крипа, кунката 31-10. Ми... Реално очаквах да е много по-зле ситуацията. Я не ни сега горе, сеп. О, тук може и да пробват нещо. Blind Arrow, maybe? Не знам какво чака. Тайнито няма тост, така че Avalanche, Arrow, The motherfucking combo plays тук от OG. Spear into Sunstrike. Тук ма не очакваха, че екзорта е левел 3. Да, дори нямаше нужда от Мираната. Той Арола даже не канекна. Охо! И Аурора и те правят мув към мидъл. Джабс. Добре бе, как офлейнерът и на 5-ти левел прави мув, бе? Чакай малко, бе. Офлейнерът и на 5-ти левел идва на мидъл. Моля? Защо? Защо офлейнерът и на 5-ти левел идва на мидъл и гангва? Е, това не го разбрах. Това легит не го разбрах. Да яйце се баклава или еклер ли? И аз бих думнал нещо като цяло. И даже Джабс остава и взима още един кил. Абе, ти то what the fuck? То няма ли си лейн, бе? В смисъл, то осъзнава ли, че е офлейнер? Четворката му стои на линията и прибира криповете и също време тройката ходи и гангва и прибира 2 кила. What the fuck? Реално Аурора нямат за какво да играят ли ми? Та Аурора още не са отпаднали, ама им трябва победа. Аз им чекнах другите мачове какви са. Ако ги бият, нали, че е окей, нали, имат шанс да останат. Ама ако паднат сега, направо да сгъват боксерките и да си тръгват. О, тие стакове. Леле, то Джабс, какво му стана, бе? Е, да, Себа и той. Е, поне взе крипче с Арла. What the fuck? Един лип има. Onslaught. И тук вече не си тръгва. Ако още малко, 3 секунди му трябваха за другия лип чардж. И щеха с над неща. Реално, ако Себа не беше липнал в началото на сам, след като го ексна кунката, вече ще, в смисъл, можеше да е оцелял. Ще да липне още веднъж. Арена. Spear и Sunstrike отново от BZM. 23 Savage. Ти ги вариш. Още малко му трябва до 6-ти елел за Chemical Rage. Ето го. И ясно му е, че с пуснат Chemical Rage няма как да го убият. Поне за момента. Нито имат арена, нито нищо. Знае, че няма и Sunstrike. Ако има Sunstrike, това вече щеше да е друго, ама... Ама да. Някой внимава, следи играта и така се прави. Не иска да си ходи, да. Чакай, то с тоя last pick кунка определено малко или много те демотивират, ама... Тук Марс ще прави ли шива? Ще видим. Обаче като гледам тоя Soul Ring, Марс ама ще иска да си фарми. Щом има Soul Ring, не очаквам да има елто на Марс. Така че тук пак сме на ръж БКБ-то. И до някаква степен това БКБ го оправдавам. Що го оправдавам? Тук кунката ще има... Орхит Малевалент. Так, какво е Орхит Into Аганим, най-вероятно. Така че...
Моля. А, той е стил на лакрити рубика. Royal Jelly за бизине. Нагоре Уиспър. Седми левел. Той е преполовил тавара вече. Тимадо. Много дълго не сме го чеквали долу. First item Lincoln. Добре. Не, Себас, не съм фен на петичката. Писал мода. Пак божимана не спи. Е, какво да спи? Те си говорят Дискорда горе, Sunstrike, той направо все едно е. Цено работи в кол център, такъв диспетчер направо на доставки. Им праща Sunstrike е наляво надясно, яр сапорт. Та, май по всичко личи, че първият тауър. Тук иска да го натиска долу. Да. О, влизат за Рубика, не го да натискат. Та би трябвало да е кил, може би за Тимадо. Sunstrike обаче от BZM. То Sunstrike не знам как не оцели. А, той е стилнал шифта на Морфлинга. Ярен кунката. Екс. Торен комбо. Само че това е към Ари, не е към BZM. И няма да видим кил. О, Уиспъра тук го изигра добре с Готс Рибюка. И все пак Поварайзе идва от Прайма убийста. Няма как да го спасат неговите. Ясно му е на Уиспъра, че умира. Опи, приятелю, Рошан. Рошан, къде е? Къде е Рошан? Още не се мести Рошанката, а? Всъщност то е Daytime и Рошан е долу. Та... За какво трябва да ви обяснявам преди малко? Да, за Сеп. Ми, какво да ви кажа, пичове? В смисъл, някакси... Тобе, губи ми се импакта му от петичката. Какво направя? Писал, аз така ги виждам нещата. Може да съм в грешка. Най-вероятно даже съм в грешка. Защото не се имам за някакъв World Class анализатор или нещо подобно. Даже изобщо не съм анализатор, обаче Рим Лоренов. Е, този път комбото с екс-торента ще проработи, защото има подкрепление от този Рубик. Та... За себе и от към Warding гейма му не ми харесва. В смисъл по-скоро от The Warding Game му не ми харесва. Да виж тук, идва Джабс. Значи пича с Prime убийства просто ебати играта прави. На пети левел отива на мидъл. Убиват божимана. Завъртя се още малко, а по-още ни таргет. Ох, тук е реално хубав аро. Арестил Нигове, бот. Се поразмятат един други, успял обаче да го екшне Лорено. Ей, BZM. Метеор, който няма направил особено много деймидж. Торнадото обаче. Арола пак не се коментира. Уиспър. Ооо, тук е блинкна обаче. Instant or hit malevolence. Ооо, лошо. Ооо, тук обаче много хубава арена от Уиспър. Къде е деймиджа? Къде е деймиджа? Даже ето го деймиджа, Тимадо. Още един хит, Adaptive Strike. И минус Оли. Между другото това е... Трето умиране на Оли. Добре, арената беше много найс. А представяте ли си сега как ви беше локнал в тая арена? Тогава божимана да имаш метеор. То е естествено, че Лекса е една точка, да. С една точка в Лекса. Трава от дистанцията, не е кой знае какво. Това иска да чекна. Рубика дали стои с 1900 HP? Добре, иначе Dagger е nice. Оу, тук е Марса actually с damage build. БКБ-нито сатаник. Пускаш сатаника един God's Rebuke на full HP, nice. Този герой не трябва да се нърфа точно обратното даже. Трябва да му бъде даден още деймидж. И
If you're in the vicinity of Dire's top tower, I'd put on a hard hat. That baby is coming down. Да, ето го и Дайера направим убийство. Един сапортите готови ли си да отреагират? Защото за момента само пингват, имат телепорти. А, те с кръкомобила тръгват надолу, окей. Добре, читанието е взело и двата обзервера, има едно сентри, сеп. То за него няма такива работи, аз съм петичка, ама тия предмети само на черен петък или когато са артикул на седмицата се взимат от него. Та, BGM, Midas, Into Witchblade, окей. Okay. Ами, ако съм малко по... малко кулдауните на тия магии, в смисъл той год си ребилка, на 10 секунди, като удариш 15 ела още минус 4, ти на 6 секунди год си ребилка, ако го направят още по-малко, този герой няма да се играе на офлейн, този герой ще се играе кери, от сега ти го казвам. Защото ти фармиш като урод, буквално. Год си ребилка, той виж го няма... Няма дейми чаите ми и ти влиза с по 500 критикъл на Гоц Ребюк. Пък на 15 лева с таланта не се издържа. Пак на време идваше Коски. Аз ти видях скриншота, да? Та, алхимиста вече и той е с Блинк Дайер. Почва да фарми БКВ-то. Интересно, играят срещу алхимист и защо не отидох да го кантесна до човек? Защо не отидох да го кантеста? Има едно умиране и това е. Морфлинга, манта канда билда. Оооо, а ти еншенчета тук, я! Изненада. А то Рубик. То е стилно Ghost Walker на BGM. Я, а така, с дезодоранта ги напръска бързичко. Тук се почерпиха OG. Признавам, тук се почерпиха. Аурора черпят, хапвайте. Не, кунката бъкъба за next item. Аз очаквах да ръчна Торент Сторма. Добре, къв е филма сега? Виж къде фарми петицата. Триангъла мята някакви аралчета. Ларда стои до него. Ларда на Шарал Димона стои тука. Както би казал плеба в моя триангъл. На моите еншенти. Как става номера, не знам. Буквално мистерия ми е. Все още чакам с търпение Себа да намери Ларда. Я, гледам, че има сентри. Себ, имаш сентри. Камон, имаш сентри. Имаш сентри. Who cares, реално. Та, смокват и тръгват на акция. Опа. Не, искат по-хубав таргет, ама явно няма. Оп. Джабс влизда, успяха да изтрият Оли отново за пореден път. Обаче тук е целият арсенал от Аурора. Вау, офлейнър за... За петица по-скоро. И няма да е само офлейнър. Тук и тайните си заминава, да. Дъсната тайни няма как да избяга тук. Абсурдно. Той Радиан се го пържи. Невероятно е мув от OG. Виж къде го плясна, бе, брат. Виж къде го плясна тук. Днеска много слабо. Ще надяваме Морфинга да износи положението. Ето Морфинг доста добре върви с фарма. Не изостава чак толкова от алхимиста, което е чак похвално. На тая снимка на стълж. Опа! Идва обаче отново Jabs out of nowhere. Pulverize. Могат ли да му помогнат? Сева портва на тия единицата, момчета. Долу има тия единица. Тук трябва да спасите керито си. Ебати доджа. И мадо гот. Чувал съм, че стрелите са по-ефективни, ако оцелят. Ами...
Явно не е гледал прогнозата за времето и не, не е разбрал, че има силен старинчен вятър. И за това така. Божмане, давай да се активизираш ти, не само да ги чакаш със Sunstrike, защото иначе не става. Добре, Primal Beast, 1000 голд идва и неговото БКВ. Това не е добре за OG, но пък е много добре за Aurora. И той Primal Beast, вече играе прекалено добре, играе прекалено добре. Обаче цъкъл на 23 Savage и виждам как вече е заредила South Curious-а. И това няма да се хареса изобщо на OG наистина. Това е Alchemist 2D item след item. Няма спирачки за него. Докато ти мадо... Той е с 2 item, вече... Цял item го ли идва? Alchemist-а. Ето аз казах Бушман да се активизира, ама нямах това предвид, Бушманче. Нямах точно това предвид. Тук трябваше ти да вземеш кил, не да, да се натъкнеш на, на 6 човека. Гаден скин се отхили, какво значи това? Radiant's middle tower is about to be a pile of smoking rocks. Shadows, take us. Да, все пак ще има Торен Торм. Ооо, тук е спиера. Рубик, още един хит трябва. Арла, пак минава между двамата. Уиспър. О, тук няма, няма, няма. Тук видя царена с страйка, също ще канекне. Къде са обаче останалите? Лоренов. Ух, той ще търси себе. Ето го и той ентри сега вече тук вече попна лута. Да не забравят OG, че и Alchemist е с БКБ. Имат ли дъст за, за инволкър е въпроса. Има центри, който е плесен точно пред тавара. Визиен вече е аут. Ари ще го последва и той. Тимадо и той е аут. Уиспър. Ох, за малко това спиер. Може би една секунда по-скоро трябваше да изчака. Unstable concoction. Stun. X. И това е достатъчно. Silence от Орхит Малевалентса. И тук OG. Останаха само с една безполезна ми рана. Буквално безполезна ми рана. Дори всички бяха избити като кучета. И сега си типи аутът, отива да си вземат и техния торментор. Shadow Demon вече има Demonic Cleanse заради шарда. Доста сол да падат Aurora. Ти остави, те падат 2-0. Те падат 2-0. А Морфлинга толкова хубаво си му вървеше фарма. Някакво да намери се, то направо, направо вони. Направо вони. Добре, тайнито вече е с Blink Dagger. Тук може и да стане интересно. Да, това... Тия много ги обичам, тия лов текстове. Много са добри. То, то ще малко има, ще бъде време за Рошан от страна на Aurora. Направо ще мога да влизат в Рошана. BGM, оу... Тук да внимава как се показва, че Рубик е с дъщенце, някой друг, дали има дъст? Предполагам, че SD, да. Погледни го SD-то, дъщчета, ларчета, смолкове, едно друго. Цъкам на себе, а, имам смолк, окей, fuck off. Дали. Можмана и той гласи БКБ, дагери и някакви такива. Той е Лорено вече вади Аганима. Той вече извади Аганима Лоренов, има Торен Сторм. Тук ако не изпънат БКБ-тата не ги виждам. И аз това да кажа, че до 10 минути Корна Aurora не е умирал. Алхимиста така го оставиха с едно умиране. Пича си влез на гората, гасна фармебата, някакво сме.
Това е редовния номер, който OG правят. В смисъл, остават enemy коровете да си правят каквото искат. Буквално да са царе в гората. Да, боже, мана е заради от тук 268 айтема и... Ей, първи оцелен аро. 23 Savage, self stun. Ари обаче няма да мога пусна нищо. Оу, или... Whisper влиза хубаво. Само че БКБ трябва още един хит. 23 Savage, леле, колко голд сплитнаха тук OG. Още един оцелен аро, време, обаче си попна БКБ, то прави опит за TPO. Няма как да го кенселнат. Торнадо от BZM, не е достатъчно дълго. Whisper обаче чейсва. Оу, спира канеква. Тук е спира канеква. Тимадо с дабл кил. Опит за торент, няма никой вкъщи. Окей, окей, окей. Кунката е направил 3500 демидж, това файнето ти. What the fuck? Тук actually стана Gucci fight, но бих казал, че алхимиста факъпна тук. Алхимиста факъпна тук и то доста. Та, вижте какво става. Морфинга е с БКБ. Уж се очакваше да си направи канда веднага. Пича го играе сейфти. Аз ще направя БКБ, иначе няма да стане. Знаят за Торент Сторма. Така че... Не виждам как оцеляват... Как изобщо се случва някакъв тимфайт от страна на OG, ако нямат БКБ-то на коровете. И Божмана още малко има. Марса вече има отдавна. Инволкъра, нали, дайто го говорим, че още 200 голд му трябват. Морфинга има 9 секундно БКБ. Да, джабс и джаб за двама различни. Да, знаете го рашена е. На 26-та минута обаче очаквах може би няколко минути по-рано да се случи. И все пак, Sunstrike, може да изчака малко да... Но не, той реално не знае. Просто пробва. Не мога да го контестват. Не са готови. А пък сега мога да ги пресрещнат. Те направо бият Moonlight Shadows. Лошото читанието не е с тях. Това може и да е руин. О, имат Amplify Damage. Имат Amplify Damage в ботала на Морфа. И той ботала... всъщност е на Божимана, ама... Добре, те продължават... Охо, продължават да пушат за тия единица. Газ. Да не забравяме, че и трите кора на Aurora имат БКБ-та, така че... Таро? Колко далече от истината сев с тия стрели... Той до момента направо... Не знам защо е с кримсените на тая мирана, само и излага. И тук OG трябва да се евакуират. Whisper. Аз ще поостане малко да позафарми. Тук е фарма Thunder Ward. Стимадо, така че би трябвало да са сейф. Освен ако тук няма Vision. Ама нали. Мале, имат още тия реница долу OG. 8K лид е пак за Aurora. Като лид идва главно от алхимиста. Тия 21K бая позахлебил. Не че кунката е много назад, ама другите не са нещо чак толкова впечатляващо. Така че тия 8K по-скоро, ако махне Магнуса, би ги нарекал максимум 3, да не кажа 4. Бе, тук си трябва кандо за деймидж реално. То че Скарито е найс, Скарито винаги е найс. Още повече като играеш срещу алхимист с толкова много реген. Иначе BZM 17 лево, след малко дига 18. И Мадо и то ще дига 20 лево. Аз пък Магнус, алхимиста. Защото Магнус, защото му видях грозния скин като Минотавър и направо за това. Затова Магнус. Оо.
Тук Сеп, дали ще се усети, че има Ward? Той да се усети, тоя Ward вече пей-офна. Целият full duration на Ward-а. Full duration на факания Ward минава. Още не е деларднал, сигурно за две игри не е направил нито един делард Себа. Нито един делард. Не знам, аз това не мога да го изтърпа, това да ми е петицата. Почвам да го разбирам и Юрагито, що толкова underperformваше и що направо не му се играеше на пич. То не се издържа. Еми да, трябваше 2-0, ама... Какво такова? Все още имат някакъв шанс, да е. Сега коровете на OG не умират, само сапорта... Главно Себо е умрял 4 пъти, Тайното е умрял 7 пъти. И то главно от тук идват киловете. Ама се тая, fuck it. Иначе правим убийство с Халбърт. Тя с този Халбърт ще брейк от Линкена на Морфа. Какъв е плана? Блинк, Халбърт, Пулварайс и готово. А той ти мода много нагъл е. Да, ако не ги избият... Че е малко трагедия. Ще ги видим. Оу. Уиспър с този спиър. Те не си дефендват, тия двойки не дефендват нищо. Явно искат да чакат хайграунда и тогава да си бият. Алхимистът обаче вече е с кулбашер, 100 голд му трябва. Кой черта е толкова грозно ли? Това е Мираната, съответно Сеп. Изявява се като капитан на отбора. Уж. Ау, кандата на Тимадо. Шит. Това сигурно е 3 минути, нали? Да, 3 минути куриера да респауне. И газ на Point Booster, то се е видяло. През това време Аурора взимат още една тир двойка. Всъщност това е последната тир двойка, която трябва да вземат. О, те тук искат да се бият, Лорено вече сета по файт. Ари, ти ги вариш тук горе. Клифти изи направо. Bottom lane. Сеп. Цели си Арова, да не повярваш. Бизием направо ти пия от това. И, ето вижте, още едни лардове. Още едни лардове. И след малко ще дойде играта около тоя лард. Аурора. И със сигурност ще направят кил. Другия лорд къде? Опа, пред Рошан пита. И той фул дюрейшн минава. Смисъл, Оли или е толкова добър, че не мога да му намерят лордовете, или Оджи просто са толкова бездарни, че даже не ги и търсят. Смисъл... Главно Себ визирам. Главно Себ. А кунката е с Bloodstone. Той пуска Bloodstone, пуска един Torrent Storm. От 0 до 100. Хиляди. Директно пълен. Добре, след Сатаника. Тук гласи Hex, Refresher, интересно. Да, Себа... Той се е разбрал както ние правим на Overthrow. Всеки да рандомва и да играем без лардове. Добре, Point Booster. Гледам, че тук е сложил и Butterfly тоя Morphling. Тук ще е нов 5 Voltron наистина. Илюзиите с Радианса. Натискай. Тайното какво гласи? Тайното гласи е Аганим. Да, това ще е найс. Аганим и критика, ако вкара това тайни, ще е доста полезно. Ама... Не ги ли изкара? Малко юзлес ми се вижда. Тимадо не е спирал да фарми. Доста нагло играе в еними териториите. Защото знае, че те са на другия край на карта и фармат там. Да, тук има някакъв смолк от OG, има джем даден на Whisper.
Естествено и на Magic Curse за неутрален айтем. Я не видим. BGM какво е? Това е с Grow Ball. И мало държи Vindicator Sacks. Това е много nice айтем, реално. Сега няма смисъл в принцип да го гледам, аре. Cloak of Flames. Тайнито е с Psychic Headbound. О, тук той е 3 савиш направо. Е, успя. Да, ама. Не. Тук Лорен обаче как го дължа на това. Оли, Дед, право на Уиспър. Мога ти да направят още нещо. 23 сави чесъкът за последно. Waveform. Току-що заради Линкена. Добре. Само че сега би трябвало да са видели, че алхимиста има Бисел Блейд. Да. Бъкъбът на Уиспър. Арол, който цели тая кунка. Морфинга веднага влиза. Лоренов е и стрит. Леле, критикала как се усеща. Кандата вече е в инвентар на Морфинга. И сега чейсват. Чейсват, ама май не мога да локдаунат никой. Блинк след... Леле, този Арол на себе. Оооо, Арол в крипа. Боже. Как го е, маняк, как? Ти сериозен ли си? Не знам от колко време не съм гледал толкова слаба мира на често. Да, този Арол поне хит на таргет. А той е алхимист? Той със сигурност не е сам. Само кунката е дед, но по-скоро да не ръшва, да не форсват някакъв безмислен тимфайт. Между другото, Марса... Коро май ще изкара Хекса, реално. Той вече май го има Хекса, бе, ти остави. Почти, да. Да, още 50 голд му трябва за тиарата. Аре, би спира, какво се занимаваш? Туп. Айде, Марс е с Хекс. Божимана също е с Хекс. Тук стана интересно бой. Солджи с 2 Хекса. И сега посягат към Рошана. Това е втория Рошан. Тук има чизче. Да, тук има чиз. Смолква, тя ще ги чакат. Веднага ги сканват, знаят къде са. Опи, тук и двата отбора направо. Как се нанизаха един на друг. Молайн Чарлз, тая ми рана. Аро! Каква е изненада. Тук ще се изненадам, ако оцели някой. Цяло скади за тоя морфлинко е. Рубика и той е с Аро, който мисва. Хекс, веднага Disruption влиза тайм, това Аваланч няма никакви къщи. Метеора тук от Божимана. Отново Уиспър, хваща и двата сапорта с тази арена. Успя ли да прецъка Буларка? Трябва да е успял. Оли Дед, инста байбак, Q също е Дед, за него няма байбаци обаче. Визием е Дед, Тимало сега, само срещу света. Аро, не го пуска този алхимист, направо си чупи ръцете. От башове по-скоро идва Лоренов, Орхит Малевален с някакво направи повече морфа. И това означава, че Тимал и BZM са от това файт и по всичко личи, че това ще е фри Рошан за Аурора. Тук много факъпнаха. Много. С 2 хекса, с не знам си колко стъна и така, ама... Лоша работа. Много лоша работа. Сигнайсека лид, 13 на 23 в полза на Team Aurora. Алхимиста не знам, може ли да изкара още нещо. Той гласи скади, реално. Не знам, трябва ли му? Трябва му срещу морфа скади, той е добро. Много добро. Прекалено много добро бих казал дори. Цели катапулт и без проблем. Направо е Робин Худ. Мята Арлс като Леонида Скопие. Толкова е добър.
Реално ако Марс изкара и рефрешера, може и да станат нещата. На кой дава Аганим химика? Ми... Предполагам, че на Шадъл има, на? Всъщност SD-то няма Аганим. Primal Beast е с Аганим. Кунката си имаше Аганим. Да, най-вероятно е дал на Primal Beast Аганим. Да, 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 да. За Апрора и той това Апрора сега, като го пусне и, нали, брейква. Ама тук е Аурора, май няма задна. Има Тейджис, има Чиз и тук просто качват хайграунда. Да, тук просто качват хайграунда. OG, ако ще ги пазват. Оу, я? Уиспър, добро влизане тук. Отбора, къде е? Те първа порта. Опитват се да локнат този алхимист. Та обаче пуска бъкъвото и се обръща. Леле. Какво му причиниха на това Марс, момчета? Тук дропнаха джема. Докато се усетят OG, да портнат. Тир тройката направо. Опа, Лоренов, Арла Канеква. Ари се погрижи да това ти мало влиза. Не успяха да го бърснат обаче. 23 Savage. Май ще своят Ейджисъл. Лоренов е аут. 23 Savage. Първият живот също. Не, то Торент Сторм не се издържа. Охо-хо. Арена Into Spear. 23 Savage сега няма... Няма Chemical Rage. Къде е Damage-а? Ето го Damage-а. Ти мало Деливърс. Джабс, него го забравиха. Него просто го изоставиха. Не. Тук не си тръгваш. Team Auto, ladies and gentlemen. Team Auto Delivers. Я да видим колко голд са взели от този файт. Ме интересува OG. Искам да видя файт рекап. 4700. 14 000 експириенса прибрали. Моля! 14K експириенса взели от този файт. И тук се биха и с Aegis и с Chizo и ги избиха. И OG май думнаха само един байбак. Не, всъщност себе и той байбак, но той е юзлес, него не го брим. Да, Морфник с Алакрити. Гаснат хир тройката. Оу, 23 Savage байбаква. И тук е момента, в който 23 Savage руинва. И то доста гнусно. Ако 23 Savage умре, играта ще стане много интересна. Just saying. OG нямат байбаци. Обаче май ще останат, да, тук остават за Ракса. Тайнито отказа се от Аганима, поне за момента. Направо си купи цялото БКВ. Ето сега е с Аганим. Кунката сега ще респауне. Трайм Primal Beast-а. Имат Fortification и 23 Savage влиза. Веднага хекснат. Торнадо. EMP от BZM. Ах, как ми се иска BZM да има един шарт между другото. Това EMP да е един мини Black Hole. Свалиха тоя лид на 6K. Реално OG даже не загубиха тир тройка. За сметка на това издринаха bottom lane. Тир тройката middle на всяка на 23 Savage на Aurora е доста лоу. Еми сега се иска просто да убият този алхимист и станат нещата. Само искам да отбележа за Марса на Уиспера, пича колко се раздава между другото. В смисъл, винаги влиза арена за Shadow Demon. Що за Shadow Demon? Убият ли Shadow Demon? Няма кой да ги спасява. Headphone BZM dead. He's changing. Божмана пак не си е заредил слушалките. Да, пак не си заредил слушалките. Кой е клона за час игри ли? Екзона. Заслужава
новия му iPhone, да го сложи в задния джоб и да забравя, че е там. И да седне и направо да го затвори като портфел. Това заслужава екзона. Абе, да ви кажа, вече не е много трудно. Вече не е много трудно, защото алхимистът байбакна. Съответно, то алхимист май си нарисува мише на то. Какво паузваш, бе, админа, защо паузваш, бе, маняк? Смисъл, BZM, fix cam, please, it froze. И аз кого направя, кого ме интересува? Маняк, осъзнаваш ли, че тук стоя в момента и ги каствам с... То ще ми паузва тук, че ми лейства тайм. Hey, look who's back. Та, играта е подновена. Бих казал, че Network да веднага се върна в центъра. Тук гърмяха байбаци, гърмяха чудеси. Алхимистът гласи Сенджи Яша. Отказа се от скадито. Когато и Red Bull не помага ли? Днеска няма Red Bull, че днеска... Надявах се LG да изпънат 2-0 и да си легна като човек, да мога да се наспа за утре, ама... Ма явно късмет няма. О, тук ще има близка среща. Може би Стоянти Савич. Лошото обаче е, че Аурора са смокнали и сега със сигурно ще търсят BZM Toward. Ле, тия Ward имат още по 10 секунди поне. Всъщност 5 секунди. Не, нямаш работа там, боже мой. Уиспър вече е с рефрешър. Това означава 2 БКБ-та, 2 арени и... Абе от всичко по 2. И ако се чуете дали ще му стигне маната, ще стигне. Само че Хекса и той... Как Хекса иска 250 мана? Ало! Ало, осъзнавате ли, че това е айтем, не е скил, малумници? Това е айтем. Да, 250 мана. Това е чак противозакон. Опи! Я, аро, ей, тука! Леле, как го нацелиш то аро? Няма значение, Лорено, попо бъкъбъто. Опа, ето и арената. Уиспора обаче, за него изгърмяха фулва райс. Спира ми, свайто го и рефрешера. Още едно бъкъба, още една арена. Уиспор обаче е дед на дайбак. Къде ми е отбора? Морфа, защо е толкова назад? Къде са таргетите? Защо никой не умира? Уиспор влезна прекалено дип явно. И за момента само Уиспор е дед. Ако ще прави нещо, Тимаро, сега е момента. Само че май не излиза от башове. Отново Метеор BZM. Аро? В иллюзият. Директно. Успей да стане? Не, BZM е с Линкин също. Така че по-скоро не. Нямат ли детекшен за Джабс? Ари тук го фаща още един хит. И Джабс е аут. Няма байбак за него. Един се алхимист срещу Тимадо. Почти е нов едно. Ама май, остава тайнито и трябва да си ходят. Да, Себа и той е на дайбак. Така че трябва да се евакуират. Тимадо обаче... Тук отстоява позиция, обръща се и чисти. Това е с регенеро... Май е време да свичва. Свичва на agility и газ. Ех ти, много ясно, че стилнат нещо на Мираната. Добре, че убиха Рубика иначе. Опа! Оу, ще хванат Морено! Оу, това е отвратително голям кил. И най-големият юзлес от двата отбора за последните 35 игри се типва. Защо типваш, бе, маняк? Ти какво направи? Я кажи ти какво направи. Не, разкажи. Разкажи на хората ти какво направи. Стои в таверната и гледа сивия монитор. Иначе типва. Няма такъв. Честно, няма такъв.
прави играта интересна. А, не. Той Себа не мога да направи играта интересна. Ние тия умирания ги очакваме от него. Той не мога да ни шокира с нещо подобно. Уф, още минута и 20 секунди до този Рошан. Трябва да позабавят малко нещата още LG. Да, през това време 23 Savage отива за поредния Торментор и вече Рубика е с Аганим Шард. Рубика гласи Wind Waker. Това алхимист не е ли заредил още на някой да дава Аганимче? Така ако гледам, не. На кой му трябва Аганим? Шарл Димана има Аганим. А, Рубика няма Аганим, но ще го преживее. Кунката е с Аганим. Прайма убийство е с Аганим. Така че... Да, ще се случва ли нещо? 19 на 29, 47, почти 50 минута от тия тая игра. Още 20 секунди за това Рошан. Пак са много сплитнати LG, BZM на мидъл. Въпреки, че е с травалки той. Ама да, трябва да регрупнат светкавично бързо. Оооо, Морфа извади бътъра. Е, тука сега вече стана с пари. Морфа извади бътърфлая. Ауч. То морфинг, нека да не прави демидж. Смок, инста брейкнат смок, Мунлайт Чарлз Мираната. Добра бе, виж, ще се бием на Рошан. Виж къде са лардовете бе, брат, виж къде са лардовете. Ще повърна. Никой няма да чекне гейта за лардове. Ще повърна, буквално. Ще повърна. Е това сентри, дръж го. Направо утре сутринта, къде станеш да си разбъркаш кафето с него. Бавно развиващо ли го френд. Ще бием Рошан, няма да сложим тук лардове, нали? Няма. И сега трябва да се бият без инволкъра. Колко му трябва? 300 да байбакне. Крипа обаче отдолу натиска. Да. Къде сте хейтери? Няма хейтери тук. Това Рошан къде го разкарват из цялата карта, бе? Добре, това Рошан обаче е съганимче. И мисля, че това ганимче отива официално за Рубика. Нали, уф. Това е ако Аурора успеят да го вземат. Но така гледам морфинга. Не, морфа го няма там, така че тук няма изобщо да правят... Някакви опити, OG. Трябва да изчака сега рефрешера на Уиспър да зареди още 100 секунди. Това е 25 хиляди остава Марс, я да им. Годс ребил Критикала или Арена HP Регена. Е това ми е интересно да видя какво ще вземе. Hope Dire's middle tower is insured. That thing is standing on its last brick. И за HP Регена в арената. Охо, тук някой му форснаха БКВ-то и това отново е на Лорено. БКВ-то също и Отари. Няма да има X-Mark да спот. Е, тук вече се бият BZM, ап. Да, оооо, SD-то е аут. Има байбак. Хубава арена от Уиспър. Само че, къде е фал, опа няма. Добре, че Аурора директно скачат на Себ. Иначе... Тимода обаче иска да чейсва. О, той иска той Entry Savage брейкнат, е. Бизарм. Леле, бътърфлайте, не мога да го хитнат и все пак SD-то се намесва с този байбак. Манта няма кой да помогне на морфлинга, пичове. Няма кой да помогне на морфлинга. Погледни какво става. Просто няма кой. Тука хващат Божимана на същото място, където преди малко го убиха. Има 15 ларда и сега пак. Да, заслужава да го типват. Заслужава. Тук имаш обзървари с ентри. Тук горе на гейта пак имаш обзървари с ентри. Аз един път не съм видял OG да сложат те така да ларнат гейта. Нито веднъж. Трагедия. Абе още не е ГГМ на там тия тъщата. В смисъл направо... Направо си мирише на ГГ. Да, най-сетне 23 Savage и довърши тази тир 3, която беше започнал
може би 10-15 минути по-рано, то всъщност направо целия райх довършиха. Добра е, Бузмана ще трябва да байбаква. И Мадо също, now or never. Могат... Оооо, хубава арена и тут спир тука. Туентри Савич. Сега неговият отбор не мога да направи нищо. Още един спир и Уиспера го кашира. BZM. Иска да се тъпне още някой. Леле, Арал направо от 0 пиксела и мисва кунката. Добре, че идва Морфинга. И си пана кофа демич и направо го сваля. Джабс. Много грубо влизане, търсят Тим Волкера, знаят, че Бужмана ще е на дайбак. Тос и го спасяват. Найс, найс, тук добре го измисли. И сега е време Морфинга да разчисти 23 Савич. Той току-що байбак, на това ще бъде дайбак. Лоренов и той байбаква и ще се връща в този файт. Знаят, че ако загубят героите, тук направо OG мога да еднат. Хух, тук е добре, че и кунката байбакна. Че OG да дръпнат. Мале. Какво гледам? Алхимиста, колко е това до рефрешера? Реално му трябва 500 голд за рефрешер. Той байбакна, бе, човек. Е, не, то тук всеки е с рефрешери. Прайма убийство е с рефрешер. Кунката е с рефрешер. Алхимиста прави рефрешер. Сега остава и SD-то и той да изпуха един рефрешер и направо... Та. 22 на 33, 53-та минута. Екзон е направо, батерията да ти гръмне в джоба на новия iPhone, чести към. Не те издържам. Тук е гаранция, ще е поне над час играта. Добре, никой от 10-те играча няма байбаци. Реално RNG-то на 60-та минута може да си свърши работата и... И ако се паднат Gucci item из OG, да игарят. Между другото, тайнито е съганим, че трябва само критикъл на това тайни. И вече мога го борим като кор, а не като просто обикновена четворчица. Тук сега и двата отбора ще ги изтръгнат да предприемат някакъв мув. 95 минути спирит гладиаторите. Тук не гоним такива рекорди. Айде, морфлинга и той рефрешер. Буквално има 358 рефрешера в тази игра. Добре, Себа е с джем, да не повярваш. Тук ще трябва да натиснат обаче скрип. Това са само иллюзиите на 23 Savage. Те вижда ги къде са. Те тук не мърдат от мидала. Буквално. Да, Себа с гейм пак не вижда лордът, нали? Moonlight Shadows. Е, сега е момента да видим. Тук е реално, ако убият Лоренов или Алхимиста, играта им става почти спечелена. Понеже само Рубика има байбак. Ама наистина, двата отбора сега ще играят супер плахо. Amplify damage-а. Направо го прибирай това Amplify damage, не го чакай. Прибирай. Не знам какво чака. Взимаш и газ. Може би чака да се покажат някъде. Да, може би да е това. Тук искат да ги изчакат на ларда. И като дойдат насам, Amplify damage, газ. Ама те не се показват. Не са толкова глупави Аурора.
Къв ботъл на 60-те минута, кой ще пази ботъл, а стига. What the fuck? Тия верно чакат ботъла. Той си купи ботъл, че да вземе руната ли ме? Леле, ти си луд. Макар че е лърт, макар че е лърт. Това е лърт, защото сега мога да си ползвам Amplify Damage точно за файта. И да им щупи зъбите. Иначе това беше просто уейстната руна. CLG, някак си събраха смелост. Държа да отбележа, че този аро не е имал за цел да нацели който и да е. Това е просто скаутинг аро. Не, те само пускат алхимиста и илюзиите да чистят крипа. Не излизат от базата. Интересно, алхимиста за кого? За Рубика? Не, Рубика е... What the fuck? Кой? Защо е заредил Ганим да билдва? Ако му има на... What the fuck? Куриера на 23 Савич. Да? Добре, той наистина. Кво? За кого? Може би за Лоренов. Може би за Лоренов, а Ганим и да си продаде неговия. И да има Wind Waker. Това е умно. Това е много умно, да. Това е много умно също. Да видим обаче дали стане. Аро? Почти. Та... Amplify Damage-а. Не станаха нещата. Няма смисъл да влиза Уиспър с арена, точно за алхимиста. Уиспър той си знае мисията. Той трябва да влезне и да бъртне Шарл Димон, обаче Шарл Димон е Сайон Диск. Още един смок от OG. 59-та минута. Тук как ще се фармят айтемите? Има Рошан между другото. Да, газ на Рошана. Кой мога да се почерпи с един аганим? И Божимана мога да се почерпи с едно аганимче. Никакъв случай да не го дават на себе. Аз бих се израдвал и Марса да я съганим. Но най-вероятно инвокър ще я съганим. Да. Всъщност и Морфа мога да вземе аганим, да? Това май ще е Морфинг с аганим, я? Не, няма да е Морфинг. Даваха, но не би взема аганим. Финални минути. Идва бойс, идва 60-та минута. OG почва да събират байбаци. Това също важи и за тима Aurora. И техните байбаци почти заредиха. Те имат голд, OG нямат беднотия. Авторин Корго си BZM. Айде, Moonlight Shadows. Газ. Руната е горе, това са илюзии. Направо ги прибира Морфа, някога ги чака. Аз не знам за какво ги... Опа, ето. Почва Tier 5 айтемите. Тайните обаче е с Daedalus. Giant Ring за алхимиста. Леле, той гледа какъв е голям от човек. Виж голямата крава. Правим убийства. Още не си избрал айтем реално. Също и Божмана го чакаме да си избере. Морфа също. Така, Мира Шилд за Рубика. Форс Бултс за Праймал убийства. Пайрат Хат за Морфа. Оле, тоя Морфлинг ще хитва като подивял. Буквално като подивял. Маняк, я покажи как стана, нали, а? Е, тук на Ancient-ите. На Ancient-ите. Оп, Божмана и той с Пайрат Хат. А, толкова ли няма тайте ми? Ехи, той се едно ги стреля с такова с водно уръди. Тайнито и той също с Pirate Hat. Три Pirate Hat има то OG. Вие осъзнавате ли сега колко ще фармят? В смисъл, през 4 секунди баунти руна. През 4 секунди баунти руна. И като има три Pirate Hat, това са ти... Ето гледай.
почти по 150 голд на целия отбор през 40 секунди. Нали, това е само на една. Да, точно, точно. Те сега направо обращавката. Тайните гласи рапира. И тук с рапирата ти гледай сега как ще вземат играта с тия парад хедчета. Леле, това ще бъде вати. Аз какво ви казах? RNG-то ако хитне и всичко е 6 точки. А Марса, е това е. Стои горе като, направо е като статуя. Истински димак. Тук постоянно само се чува звука на... Не се дели. Всеки от играчите взима по 150. Да, пак... Оу, Арло! Леле, трябваха му 3 Арло да оцели. Ей, това Шарл Димон. Ето сега и пъкъвато. Ще трябва да гърми рефрешера. SD-то много цъка, брат. SD-то много цъка. Просто не спи. Просто не спи. Ето, остава да пуснеш 3 арола и да мислиш и 3-те и направо... Направо закрива. А те просто пускат морфлинга напред да чисти Ракс. Той е с Aegis, who cares за него. Опа, екс. Няма доджон, като тук също си има. И сега си тръгват. Е, това е, влезнаха, издринаха Ракса и си тръгват. Газ базата за дефенда. Тайнито изкара ли е рапирата? Не, още. Ама той, ако фане тая рапира, оф, 50-50 е шанса. Мисъл да я руинне. Защото, ако изкара рапирата, просто пуска 3 валия и може да си вземе рампейдж. Едно в 5 Волтрон. Ама ако го хванат това тайни... И му изиграят едно дунавско коро на бъбреците. Но тая кунката не е на деймидж, така че... Охо, файта почва от новото ентри Савич. Тук пак ли е SD-то ще се намесва? Кимадо, рефрешера. 15 секунди Aegis, добре, почва да дигаш айтеми. Дига линкена. Don't go, chip fleet, направо няма спиране, кораб след кораб. Още. Оли. Не успя да го убие. Holy shit. Е, тук го измислят и Мадо. И наистина 3 арола и нито единия не канекнал, брат. Уиспъра бай баква. Един къде ще дойде. Опа, ето го уиспърчат. Чисти. Той всъщност, да. Това още преди малко. Няма вече какво да стане. Всъщност, алхимиста има бай бак. Важно е Лоренов да умре тук. Не, ще успее да типи аутне. Та, ето ги бай бака на алхимиста, тайнито. Ето затова ви казах, по-добре да не си купува рапира, защото убият ли го, всичко приключва. И крайна сметка тук гърмат байбаци след байбаци. Отново 3 арола, отново няма никой на прицел. И Мадо май... А, той е с чиз, добре. Чуваме рефрешера, 23 Савич. Бъкъва и иска да се справя с това тайни. Значи тайнито е на дайбак. Също важи и за Уиспър. О, не по този начин. О, намесва се и BGM. Много хубав метеор, Deafening Blast също. Все още обаче Марса не е спасен. Леле, той не пада на земята. Успява да си пусне Гоц Рибилка, недостатъчно таргети за Full HP. Кога почва деймиджа, Тимадо? Търси сапортите. Кю, аут, веднага байбак. Оли обаче портва. Аурора тук ако не бакнат, може и да им се случи случка. What? Как стоиш и копаеш банкто, е? Не ги бърка. Мужима напусна 758 магии. Те нямат мана, Аурора. Лоренов. О, манта додж, ама другия път. Няма манта додж тука. Не успя. Добър опит, наистина, ама не успя. Я да им. Божимана, искам само да погледнете магиите, какво става тук. От инволкъра. 4 пъти е пуснал Ice Wall, 2 пъти Метеор, 2 пъти Deafening Blast, 4 Хекса, 2 Блинка и не знам си още какво. Морфа 9 пъти Adaptive Strike,
11 пъти Waveform, 2 пъти е пуснал Onslaught-а. Да, между другото. 7 пъти по 3 арола, нито един хит. Кунката купува рапира. Ауч. Дори без критика от Tidebringer ще се усеща. Кои двама имат байбаци? Сеп и... А, всъщност той божеман и той има байбак. Само трябва да... Трябва да внимава да не му набият Abyssal Blade-а. Между другото, алхимиста и той е с рапира. И както гледам... Да, божемане. Тук ще трябва да идват байбаците. Ето ги, трите байбака. И Аурора тръгват да бекват. Кунка и Шарал Димът имат байбаци от Аурора. Дали ще бъдат достатъчни обаче да се справят? Мале. И играта още не е приключила. Just saying. Защо, момчета? Защо е 1.5? Ancient-а е гол. Опа! Познайте кой е под светлината на прожекторите. Дядо ви се за малко да го изсипят тука. Морфинга и той вади рапира. А тоя шотгън дали ще прави деймидж сега, искам да видя. Просто искам да видя шотгън, дали ще прави деймидж. За един приятел питам. Добре, само влизанка за 1400. Искам Adaptive Strike. Искам Adaptive Strike да видя. What? Ето го деймиджа. Аурора обаче, вижте къде са. Всъщност Аурора имат фортификейшн. Викам, те не могат ли да влезат и направо тук с рапири да ги почупат. Но не. Ей, още един дедъл си купи Ари и тук му убиха куриера. Ей, поне знаят вече къде са. Таймто с 2 дедала се определено ще се усеща много хубав деймидж. Прекалено хубав деймидж. Аро... Тук някак си оцели двата арола. Някак си. Да не повярваш. С тия двата арола се реваншира за цялата игра едва ли не. Тя никой от двата отбора няма да посмее да влезне. На Уиспър трябват му 2 минути и половина за байбака. Тайнито е с 3 минути до байбака. Не, тук ще го играят и двата отбора. Убер сейф. Има пореден рошан. Той сега ще стане дейтайм, така че бъде долу 70 минут на игра. Я някой да банне екзона от чат. Могат ли да снащат бърз рошън? Или Аурора се насочили натам като гледам? Май да, сега ще минат направо през ботъм лейн. Не, това ще е руин Тимадо. Не. Или пък може и да се бият тука. Направо искат да се бият. О, вау, какво се случва с този рошън? Леле. Те докато дойдат този рошън, а го няма бе, маняк. Морфлинга е сейджис тука, рошън, банери, рефрешери. Да прибира който иска. Всъщност, той е рефрешър шарт, май е окей, тайното да се почерпи с него. Направо е мега найс тайното да се почерпи с този рефрешър шарт. На кого го дадоха? На божимана го дадоха? А, той божимана няма рефрешър, реално. Аз мислих, че има рефрешъра вече. Добре, той преди малко ще пусна 13 000 магии без рефрешера. Нека има баунтите да се купаят. Те само от тия баунти руни толкова много голд са изкарали, че... Официално минахме 70-те минута.
и Team Aurora се регрупат в базата Defense Position. OG, ако ще правите нещо, май сега е момента. Имате Aegis, Уиспера, байбака му почти готов, на тайното почти готов. BZM от 3-2 как гол и 3 минути, на Морфа също, на Мираната също. Аро! Ей, за малко, за много малко. Опа! Арена, няма никой вкъщи. Уиспера обаче, аз пък Уиспера. Рубика е с Wind Waker. И току-що лейстнаха едната арена на този Марс. Да, има рефрешър, ама... Аро, леле, как? Как три арола минават измежду 5 човека, бе? Това е абсурдно. Това е абсурдно. Три арола минават между 5 човека и не хитват никой. Вау, най-сетне оцелил някой, когато не трябва. Тайното, да, така. Двете рапирки в джоба. Така да извинявайте, двата дедала са в джоба. Защото видях, че пак е сложил рапира на Quick Buy и... А то вече май тая рапира е мъсхев. Да, тая рапира е мъсхев. Има толкова... Един... Оп, играта нещо поприлагна. Та, един... Кой е с рапира? Морфа има рапира. Кунката има рапира. Алхимиста. Алхимиста, нали имаше рапира? Какво стана с нея? Дропна ли я? В базата е, в базата е. Да, оставай я в базата. Май? То всъщност моля да оставиш. Ярени, кой е тук? Не. Тук хващат се по Whisper. Арена? Няма никой вкъщи, май. За тая арена, поредната. Молай Чарлз. Тимадо набива напред. Арлз. Поне единия да оцели. Няма, брат. Нито единия. За пореден път, нито единия Арлз. Нека не хва. Не знам, това или е мега нещастие. Тайнито има, да, тайнито тук що купи. Тайни с 2 дедала са и рапира. Осъзнавате ли за какъв демидж говорим тук с 3 валия? Това просто изсушава. Просто щупва от боя. 2300 критикал. 2300 критикал. Почерпка. Последният сайт, който OG трябва да свалят за мега грибовете, това е топ сайта. Хе-хе, какво беше това рейндж? Actual good? Все още е с Aegis, 30 секунди. Дигайте ми, дига рефрешера естествено. Време е за БКБ, Аро. Няма никой вкъщи отново за това Аро. Waveform out. Това ли ще е плея? Влизаме докато има БКБ, хитове. Изчезванка. Отиваме 80-те минута игра. Алхимиста все още тук държи на Quick Buy някакви аганини. Много тежки игри си правят OG-то направо. Можем да гласи Nullifier. Окей. Ма тия руни, верно. Те само от руните, вижте нетворда им. Само от руните. Това OG сега само тайното му трябва за байбака. Следващия файт и десетимата играчи ще имат байбаци. И десетимата ще са готови. Марса е с 13к.
Не знам, що чака. Направо взимай си Overwhelm и Blinken. Де се занимава с глупости. Морфа вече няма място за предмети и в бакпака. Това ще държи Butterfly. Това евентуално ако дропне рапирата. Какви доти да се баля? Аз съм на работа от 7. Не, човек, това не мога да го повярвам. Няма как тия стрели просто да минават покрай героите. Просто няма как. Това е too much. Гледай. Даже и крипа не цели. Между другото, тая ми рана... Как на 70 и коя минута и още няма гъниме? Това чак ми е странно. Най-сетне се е усетил и той за хекс. 7300 има. Още му трябва да събере да има за байбак и за хекс. Да, екзона. Направо да бъде зачеркнат от чата. Да не съм го чул повече. Да. Успара трябва да е с отбора, иначе... Добре, портва горе. Имай се готови. Морфа, готов отново да налива демидж на тавара. Протификейшените готови за двата отбора. 10-те байбак. О, тук Аурора взимат нещата в свои ръце. Джъмпват. Искат да бърсна тоя морфинг. Дали обаче ще успеят? HP-то на тоя морфинг направо се стапя. They actually did it. Тоя морфинг е дал 2100 голд. Между другото морфа дропна рапира. Holy shit, тук OG дизингейджват. Трябва да дизингейджват. Губят и тайните сега, губят и бизия. Минус 3 за OG. Team Aurora actually did it. Holy fucking shit. Тая рапира май я изпуснаха тук. Никой не я видя. Куриера на Морфлинга вече лети. И през това време SD-то направо си купува Wind Waker и той. Ей, Морфа чака ли тук? Чака ли на полусъединител за рапира? Мале, те не знаят, че тук има рапира, бе, човек. Те буквално не знаят, че тук има рапира. Та, OG, както казах и 10-те играчи са готови с байбаци. 80-та минута удря. Ти дали ще бият рекорда на гладиаторите? Да, Себа и той... Това хекс трябваше да го има преди 100 години, той сега те първа. Добре, тайнито байбаква, не искат да форсват байбаци на BZM и на Морфа, ама ще трябва... Да. Защото се насочат към последния останал сайт и ще трябва... Арол, ей, добре, тоя път оцели. Правим убийство, който е с 5000 HP, няма проблеми. 23 Savage, той е екснат. Ао, тук верно, представяте ли си да имаше... Тайлушче, Wind Waker, че и така да го дигнем докато ексо, нали. Тук пак прелитат стрели, пак няма никой вкъщи. И отново Тойнти Савич влиза, опа. И почти сваля сградата направо. Голшчипа, по-скоро голшчип вли. Добре, Морфинга успя си запази байбака. И Божмана дефендва като за последно. Минават някакви торнадота, минава всичко. Сега Божмана излиза от базата много смело. Си ми предвид, че е на дайбак вече. А тая рапира като горе. О, тук видяха заради Ларда. Добре, пичвайте на 80-та минута официално. 71-та... О, Марса вади рапира. Марса извади рапирата. Е, сега вече си говорим. Аз тук виждам една рапира, е? Къде е другата? А, и тук има още една. Две рапири на земята. Добре. И да, има и Рошан. Ама сега като гледам няма вече Рошан. Предполагам, че... Та, кой ще го взима тоя Aegis? То не им трябва Aegis, ли? Ма той N3 Savage го прибира, да. И се връща база...
Тук на Морфа куриера му умря. О, каква игра, човек, каква игра. Кунката купи още една рапира, само че не е сгубил. Локна ги. Море, ти е верно, ако знаят, че тук горе има рапири. Ти е верно, ако знаят. Да, вече е събра тая рапира, май кунката. Да. И сега е време OG, back to base, back to defending. Мале, ти игри. Оп, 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 оп. Тук обаче... Лорено. Много смел. Wind Waker, затова е толкова смел. И той е с Mirror Shield. Опа, 20 Savage обаче рад гейминга. Да, X и го праща да хитва бараките. Да фък, Seb. Вие видяхте ли Seb какво си купи? Да? Seb с Overwhelming Blink. Е, тук вече говорим за тоя Critical от Марса. Тук вече говорим. Ето го изпиера. Туен 3 Savage ще бъде делитнат. Ето го тук fucking Critical от Марса. Чисти ги. Е, така се играе Марс. С Damage. Да не съм видял повече хексове и някакви такива помярски айтеми. Този герой е спартанец. Тук просто влиза и чисти. Ще ми правят те ушчета, ме ушчета и не знам си какви помяращи ни. Дай му Damage. Дай му Damage и го пускай напред. Е, това е. Да гърмат бай бачат. Оп и 200. Я махай тоя рефрешер. Я заряди още две рапири да има. До кога го чакам Уиспера и него? И сега тук горе. Една рапирка. Три рапири. Тайнито. Пак взима рапира. Ледете тая игра. 185 рапири. Оу, Amplify Damage. Това задължително за Марса. Да. Искам да ви е критикала. Я. Я покажи. Аре, ама някак молец. Тук джема стои на земята. 2800. Easy. Виж къде има твардове, човек. Виж къде има твардове. Просто навсякъде. Навсякъде. Seba не е намерил нито един лард. Но да, чакаме Revenant Brooch за тоя Марс. Да, тук рапирите още стоят. Ари нещо, пингва. О, тук има една рапирка пак. Кой ще прибира тая рапира? О, божимана и той си освободи слот. О, не, всъщност тайнито е с две рапири, два дедала са. Ле. Ето ги, двете рапири стоят още. Някой пингва обаче. Добре, Марса, Revenant Brooch идва обаче май. What the fuck, боже мане, къв е тоя мал стром, какво ти стана? Ще си прави Мьолнир. Та, сега Аурора са минус 3 байбака, на OG байбаците обаче зареждат още 2 минути. Seb, добре, тук има още рапири. Айде сега и Мираната с рапира. Тая другата, ще я видят ли нея? Уиспър. Ох, моля се, махай ги тия трава, ако си взима и рапирата. А така... Ей, той не мога да я ползва тая, бе. Той тука си объркаха рапирите. Да, тая вече може. Айде, тайница с 3 рапири, гледай сега какво става. Тайница с 3 рапири. Сега това тайни трябва да е каши агенция в гората и само да ги размята. Следим тайнито просто. Уиспера, идва ли още една рапира? Тия пари ги нямат за нищо. Буквално тия пари ги нямат за нищо. Seb. Аро. Дали я видя тая рапира? Нищо не е видял. Той е кьоръв като Делфин, бат.
Нищо не вижда. А, усетиха тая. Тие последните две бараки нямат взимане, човек. Нямат взимане. 87 минути. 87 минути. Най-човешко. Чакат тук, чакат просто байбачите за да редат и на BGM и на тайнито. И тогава влизат. Просто влизат. Докато Aurora още не са им заредили техните. Опа, я. Лорено, долу. Боже мой, трябва... Не, много се забави с това торнадо. Тък викън трябва му набие торнадо, ама. Ама. Айде, Чичо, тайни ти си. Чичо, тайни ти си. Блинк? Блинки с три валия. Аре, ей тука блинкваш, ей тук. Добре, Moonlight Charles, боже мае, той купува рапира. Аре бе, човек, ето го три валия. Ооо, Critical Jumps почти умира направо. Леле, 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 леле. Морфа обаче влиза и искат мега грипа. Два хита, три хита, Ракса го няма. Whisper бия арена, по-скоро зонинг арена. И OG си тръгват, само че вижте какво става тук, Божимара, Майгия, Ратва, Еншанта, това им беше фортификейшена. Ооо, хо-хо, GG, Божимара им пише изли, бе, брат. Ооо, 88 минутна игра, 653 рапири, потрес, им пише изли. Няма такъв, go next.